Май го спрях, да. Може малко да съм спрял, без да искам да заснимам нещо. Ето, този ще бъде. Съм. Така. О, да. Да, готов. Все едно сме почнали от начало. Така... Лапа. Като... Да. Жалко, че няма 4 пакли. Имаше коледни такива някакви неща. Утре съм го очаквал дена. Защото... да, забравих да спомена от началото на клипчето. Честита нова година. Това е малко по-късно, но нищо. Пак. Опси, тези... Май, пещера ли? Да видя. Опс. Бързо. Стъмва се. Малко ще го такова. Че си там. Такова малко. Една чулка, просто. Все едно сме запомнили, то все едно сега свършва. И сега имам и мод. Съм инсталирал. 25. И мод съм инсталирал. Ако искате. Да се виждат как се прави. Не. Как се прави? Как се натиска? Все пак разбрах как се взема 64. Това само ми помага. Който иска да ме джойне, да напише в коментар. Крафтинг. Ще ми трябва, иначе не мога да го направя. Знам, че сега няма екшен, ма... Колко ли ще направя? Над стаки. Да, ето. И 16. И тези, да. 5 въглища. И паузи. Аз едно съм си направил нож. Нали? Да. Как се прави? Добре. Нещо. Този.
Как се прави? Не? Добре, ще изчакам да стане ден. И сега едно съм бил... Ще се направя... Едно съм в момент на survival. Това всъщност като бибета им пускат. Нали? Защото аз го ползвах вече светът. Но не ме нападат. Също съм креативно и те да ме нападнат. И тя. Къде отиде? Ох! Утре съм очаквал денят. Един мой приятел, да. И... Едно парче им пусна. Браво. Си използвам много нож. Нож. Наистина ми влаква и то не знам какво. Сигурно защото е много... Добре, няма да използвате. Като е читване. Но аз съм си на survival. Обаче... Трябва да убия тези маненки. Ей. Моля. Поне пусни 2. Моля. Ще съм ти задължен. Но няма съм ти задължен. 2 ми пусна. Да. Също така може вече да се направя лък. Кака. Да. Едно такова. И дам. И си крав. Само ми трябва да стреля да си крав. На сутринта, това са колко. О, да. Мога е така. Set time. Винаги слага на 1000. Set time. 10, 100, 1000. Толкова. Не. Колко тогава? Аз преди го бях направил, обаче... 10, 100, 1000. Не се получава. Естествено, ще чакам деня. Ще отида и до село. Лагвам наистина ужасно. Не знам сигурно. Или компютър не ми е добър, или им просто много ще ги стриям. В следващия епизод няма да ги имам. Скачам. То може би, защото има много такива. Много, не сървъри, как сказах. Те, в които влизаш. Свята. Свят, има много такива. Сигурно аз имам 100 секунд. Наистина имам сигурно. Над 100 имам. Ще ви помогна. Помогнах ви. Спасих ви. Вече сте в безопасност. Не, наистина, Опс. Сега нямам...
Опс. 2. Само за. Ето, вие ме видяхте 2 само за. Нали? Така. Какво има? Ябълка. Хляб. Още една ябълка. Не е добро, сериозно. Това е, че става ден, така че... Това е наистина ужасно. Има вещица, бързо да убия. На тебе, искаш да се бием наистина. Наистина ли искаш? Колко ми пусна? 2. Тъмън. Само ми трябват... Да. Също само ми трябва 3 парчета от едно нещо. То сега всъщност може да се включа вече. Само мога нещо да направя. Ето така. Това вече се включа. Ей! Ще убия това пръсненце. Да, и ми трябва само... Да. Още една ми трябва. Всичко направо ще го изора. Нещо. Ние вече почваме такова като... Нали, къде ви както съм преди? Почваме вече... ще си строим град. На survival. Без чиито. Така че ако искате го гледайте. Мога и Агарио, но... Да. Като добра... Да. Ще се направя... Това е... Ще се направя едно нещо. И да, това ще бъде съвместно. Като... да, това е също. Нали? Да. Да, ще като си намеря, като си избера къщичка. Тази си избирам, тази тук се запром. Мога да трейдвам. Толкова ли скъп, сериозно? Толкова си скъп. Браво, няма що. Ти си... някаква скъпчетия. Искаш ли? Добре, стара се разкаре. Това вече не ми трябва, това не ми трябва.
едно нощче. Да. Това ще бъде само да ходя да проверя какво. О, сериозно. Батен бер. Ще говориш с други. Значи вие сте едни скъпчи. Не сериозно те скъпчи. Много искат. Много пари искат. Ти какво искаш? Ако искате няма да ги убивам, но ще ги зарееш. Емералд ми трябва. Емералд един. Ти много си добър. Браво. Един емералд ми трябва. Чакай, теб няма да убием. Ти си много полезен. Офарнем. Efficiency. Да. Няма да ги убием. Някой. Така тя, които не ми хареса, ще ги убия. Хайде. Стига да е. Всъщност то се струва, много трудно се намери в момента. И ти ли? Че си ти спола. Такъв нелаком. Сериозно. Добре. Те емералди са най-важни в играта. Ми само да видя това какво иска тук. Давайте тук двама, ако са двама. Да. Ти какво продаваш? Да. Всъщност, да. Ти си полезен. Ще търся. И ти си много си полезен. Само, добре. Ти си за leather work. Значи трябва да убия кравенца. Добре. Не. И ти последно да видя какво искаш. Цено. Така мога да спя. Те ще ми помага. Добре. Това с ножа ми беше за днес. Да. Това беше за днес. Да ми хареса. Довиждане. Чао. Как го държа ножа, вижте. И чао. Утре. Чао.